искам да кажа, че за да сме днес тук, на този етап, след много дълги години труд, дължим на един единствен човек, на неуморната упоритост. И този човек, разбира се, е госпожа Тафрова, така че аплодисментите са за нея. Искам да споделя радостта с вас, защото наистина София има нужда от такава сграда за младите хора. И тук има представители от различни политически сили, от различни партии. Но кое е онова, което ни обединява като народ? Грижата и мисълта за децата и за младите хора, за бъдещите поколения. Това е най-важно. За мен няма значение кой от коя партия е. А каква работа върши и с каква мисъл работи за деца и за млади хора и за тази държава.